баща. Дай. Сине, моля те, кажи ми, че баща ти е добре. Добре, майко, не се тревожи. Слава Богу. Слава Богу, добре. Слава на Бога. Много се радвам. Слава Богу. Ти успя ли да го видиш? Не, още не, но Сердар се погрижи за всичко. Само да не го върнем в затвора. Не, ще остане тук. Но сега затварям, после пак ще говорим. Хайде. Добре. Благодаря, сине. Слава Богу, добре. Аз какво ви казах? Любовта ви към господин Юзер, неговата любов към вас, връзката между вас ще му помогне. Наистина е така. Хайде лошото да минава и да не се връща. Госпожо Рушхан, нека адвокатът ви подаде молба в съда във връзка с здравословното състояние на господин Юзер. Говорих с адвоката. Не било толкова лесно. А не може ли наказанието на Чичо Юзер да бъде парична глоба? И какво, ако е глоба, Динюш? Ние вече нямаме пари. Ще намерите. Вие сте като котки и имате по няколко живота. Не се страхувайте толкова. Аз ще отворя. Кажете. Търся Сомер. Не е вкъщи. Ай! Баща си е в болницата. Вие кой сте? Жена му тук ли е? За кой ти е Чуркян? Би ли дошла? Отивам. Боже, кой ли дойде сега? Къщата ваша ли?